Високо ефективният менеджмент е книга, представяща историята на Андрю Гров, известен бизнес лидер и ключова фигура за успеха на компанията Intel. Тази книга разкрива мисленето, методите и философията на Гров за управление и организационно развитие. Тук ще откриете разказ за неговия професионален път, включително работата му в Intel и как той става ключова фигура в компанията. Ще отговори на въпросите как да създадете и развивате ефективни работни групи и екипи в организацията си. Ще откриете методи и подходи за стимулиране и мотивиране на персонала, които допринасят за високи постижения. Тази книга предоставя ценни насоки и практически стратегии, които са приложими в управлението на различни видове организации. Тя може да бъде полезна както за начинаещите ръководители, така и за опитни управници, които търсят повече вдъхновение за по-ефективното развитие на своите бизнеси.